Днес съм много горд, че направих първата си изложба с нея. Благодаря. Първата ми съвместна изложба с Крис Николов, че аз с толкова добър художник успях да я направя, така си го прикотках. Казвам се Тони и също като вас съм дошъл тук да подкрепя българското изкуство и в частност и за наши двама млади творци. Неуморна работа и най-вече страст, защото без страст това нещо няма как да се получи. Към Любов, която е моята дъщеря, ме доведе и приключенията. Много ви благодаря, вече гласът ми трепери, наистина. Нарисувахме Варна, Стънка и дебела четка. Който гледа моите картини, една крачка назад, който гледа картините на Крис, една крачка напред и може да обявим изложбата за открита.